Глобалната надпревара при електрическите превозни средства става все по-напрегната и един неочакван конкурент поставя Тесла пред сериозно предизвикателство. От Китай през Европа и Латинска Америка BYD разтърсва индустрията със своята смела стратегия, която привлича вниманието по целия свят. Революцията на електрическите превозни средства може да навлезе в нов етап. Тесла дълго време доминираше електрическия свят, но нов съперник сега застрашава това превъзходство. Китайският гигант в електромобилите BYD току-що направи изявление, което може да се окаже повратна точка и да изпрати шокови вълни през цялата глобална автомобилна индустрия. С усъвършенствани батерийни технологии, ултрабързи възможности за зареждане и значително по-достъпни от тези на Тесла автомобили, BYD се превръща в сериозен разрушител на пазара. Въпросът вече не е дали пазарът на електрически превозни средства ще се промени, а колко бързо BYD може да наклони везните. Разтърсващото индустрията изявление дойде директно от главния изпълнителен директор на BYD. Новата им технология може да позволи електрически автомобил да се зареди почти толкова бързо, колкото отнема пълненето на резервоар с бензин. На пръв поглед това може да изглежда като смел маркетингов трик, но ако обещанието се изпълни, то може да представлява един от най-големите скокове в развитието на електромобилите. Мрежата от супербързи зарядни станции на Тесла от години е сериозно конкурентно предимство, но подходът на BYD може да го направи маловажно. Комбинацията, която китайската компания предлага, буди реални опасения сред традиционните производители, тъй като едно от най-големите препятствия пред масовото разпространение на електромобилите винаги е било времето за зареждане. Докато зареждането на автомобил с бензин отнема само няколко минути, дори най-бързите зарядни станции изискват значително повече време. Новата система на BYD може да премахне този проблем, правейки електромобилите много по-достъпни и практични за средния потребител. Това не е просто въпрос на удобство, а фундаментална промяна в начина, по който възприемаме електрическата мобилност. По-бързото зареждане означава по-бързо разпространение и по-реалистичен път към напълно електрическо бъдеще. Последиците далеч надхвърлят Китай. BYD вече се разширява агресивно, като навлиза с автомобилите си на европейските и азиатските пазари. Компанията не се състезава само по скорост или пробег, но и по цена. Докато Тесла продължава да предлага премиум автомобили на премиум цени, BYD се насочва към масовия пазар, предлагайки превозни средства, които са сравними или дори по-добри на значително по-ниска цена. Тази стратегия вече се е доказала в Китай, където BYD доминира пазара на електромобили. Сега това господство започва да се разпростира и извън страната. Ценовият модел на BYD поражда безпокойство сред автомобилните производители по целия свят. Това е сигнал за събуждане. Дните на скъпите и ексклузивни електромобили може да са преброени. С намаляването на производствените разходи и подобряването на зарядната инфраструктура, електрическите автомобили все по-малко ще се възприемат като лукс и все повече като необходимост. Глобалното пазарно превъзходство на Тесла остава силно, особено в Северна Америка и Европа, но вече започват да се появяват пукнатини. Зад възхода на BYD стои непоколебима амбиция и стратегическа визия. Компанията е основана през 1995 година от химика Уан Чуанфу и първоначално започва като малък производител на батерии в Шънджън. Въпреки ограничения капитал, благодарение на острия си бизнес нюх Уан разпознава възможността в нарастващото търсене на батерии за мобилни устройства. Този ранен фокус върху батерийните технологии полага основите на това, в което по-късно се превръща BYD. Вертикално интегрирана мощна компания, способна да произвежда всичко в една и съща фабрика, от батерийните клетки до цели превозни средства. За разлика от много автомобилни производители, които разчитат на външни доставчици, BYD държи целия производствен процес вътре в компанията. Тази самодостатъчност им позволява да намаляват разходите и да упражняват по-строг контрол върху качеството. През 2003 година те направиха смела крачка към автомобилната индустрия с придобиването на по-малък автомобилен производител, а през 2008 година компанията на Уорън Бъфет Бъркшир Хатауей разпозна възможността и инвестира близо $250 милиона в BYD. Това признание ги изстреля на глобалната сцена. От тук BYD бързо разшири гамата си от електрически и хибридни превозни средства. Един от най-големите им успехи беше пускането на BDF 3DM, който стана първият в света масово произвеждан плагин хибрид. Докато големите играчи като General Motors и Toyota все още експериментираха, BYD вече произвеждаше серийно.
До 2020 година компанията изпревари някои от най-големите имена в индустрията по глобални продажби на електромобили, но амбициите на BD не се ограничиха до леките автомобили. Те навлязоха и в света на електрическите автобуси, камионите и дори системите за съхранение на енергия. Тази широка диверсификация им помогна да останат релевантни, особено когато правителствата по света засилват натиска за екологично чисти транспортни решения. Постоянните им инвестиции в иновации в батерийните технологии доведоха до по-безопасни, по-ефективни и по-евтини продукти, осигурявайки им значително предимство. С нарастването на конкуренцията при електромобилите BED играе едновременно офанзивна и дефанзивна роля. Те разклащат статуквото, докато защитават вътрешния си пазар в Китай и предприемат обмислени стъпки на глобалните пазари. Търговските бариери, регулаторните предизвикателства и утвърдените конкуренти остават пречки. Но досегашните резултати на BD показват, че те са добре подготвени. Техният устрем трудно може да бъде пренебрегнат. Те вече не са просто регионален играч, а глобална сила. С всяка своя стъпка те оспорват индустриалните норми и принуждават конкурентите да се адаптират или да изостанат. Дали Тесла ще успее да запази превъзходството си или ще бъде принудена да промени посоката си, остава открит въпрос. Едно обаче е сигурно. Бъдещето на електромобилите няма да бъде самотно пътуване и BYD вече е зад волана. BYD бързо се превърна в глобална сила на пазара на електрически превозни средства, постигайки впечатляващи успехи в Европа, Югоизточна Азия и Латинска Америка. Тяхната стратегия е проста, но ефективна. Достъпни цени, надеждна производителност и собствена иновация. Докато много автомобилни производители все още се борят да се утвърдят в Китай, BD вече предизвиква Тесла на няколко международни пазара. В Европа, където строгите екологични регулации ускоряват прехода към чиста енергия, електрическите модели на BD запълват критична ниша, предлагайки стойност без компромис с качеството. Пускането на BGD Tank в Норвегия показа, че те могат директно да се конкурират с премиум марките, доставяйки превозни средства, които отговарят на очакванията както по отношение на достъпността, така и на производителността. С въвеждането на все по-строги правила за емисиите от повече европейски държави, BED е добре позиционирана за растеж, а амбициите и далеч надхвърлят Европа. В Латинска Америка и Югоизточна Азия BED вече е спечелила значителен пазарен дял в страни като Бразилия и Индия, където търсенето на електромобили расте бързо. Тези пазари са изключително чувствителни към цените и способността на BD да предлага висококачествени електрически превозни средства на конкурентни цени ясно я отличава от останалите. Докато много производители се борят да намерят баланса между достъпност и производителност, BD успя да постигне този деликатен баланс и се превърна в предпочитана марка за хората, които търсят надежност и стойност. В Северна Америка BYD избра по-стратегически подход, като се фокусира върху търговските превозни средства. Техните електрически автобуси и камиони вече се движат в редица американски и канадски градове, осигурявайки умен вход на изключително конкурентен пазар. Насочвайки се към обществения транспорт и търговските автопаркове, BYD избегна регулаторните и политическите бариери, които засягат вноса на леки автомобили. С нарастващия брой общини, които си поставят цели за намаляване на емисиите, електрическите автобуси, като тези на BD, стават ключови за по-чиста градска инфраструктура. За разлика от много производители, които се концентрират само върху леки автомобили, BD диверсифицира портфолиото си, покривайки както потребителския, така и търговския сегмент. Този широк подход разшири клиентската им база и им даде уникално предимство на глобалния пазар на електромобили. В същото време, с нарастващия брой производители, които електрифицират своите автопаркове, остава въпросът дали BD ще успее да запази предимството си. В основата на конкурентното им преимущество стои иновацията в батериите, която привлече вниманието на цялата индустрия. Батерията BitBlade пренаписа очакванията за безопасност, рентабилност и издръжливост. За разлика от широко използваните никел-базирани литиеви батерии, BD използва технологията литиево-железен фосфат, LFP, която предлага редица предимства. Тънките и удължени клетки на батерията Blade отвеждат топлината по-ефективно, значително намалявайки риска от прегряване или пожар, проблем, който е засягнал много марки електромобили. При тестове за безопасност, като теста за пробив с пирон, батерията не предизвиква искри и не се запалва, което подчертава нейната стабилност. Освен безопасността, батерията Blade е проектирана и за дълготрайност. LFP батериите по принцип имат по-дълъг живот, а версията на BD
Запазва капацитета си по-добре от много никел-базирани алтернативи. Това означава по-малко подмени и по-ниски дългосрочни разходи за потребителите. Вертикалната интеграция на BD допълнително засилва ценовата им мощ. Тъй като произвеждат собствените си батерии, те са по-малко зависими от външни доставчици и избягват прекъсванията и поскъпванията, които засягат други производители. LFP батериите са по-евтини за производство и по-малко податливи на деградация, което позволява на BD да предлага електромобили на по-ниски цени от, например, Tesla, без компромис с производителността. Моделите Bidehan, Tang и Song показват на какво е способна батерията Blade. По-голям пробег, стабилна производителност и изключителна безопасност. Всичко това на конкурентна цена. Тази иновация в батериите не само задвижва автомобилите, но и помага на BD да задава нови стандарти в индустрията. Предимството им обаче не се изчерпва само с батериите. Хибридната технология BD SuperDM пренаписва представите за това какво могат плъгин хибридите. Техните двойнорежимни системи съчетават перфектно електрическата и бензиновата енергия с 1,5 литров двигател, чиято термична ефективност надхвърля 43%. Това е по-висока стойност от тази на много традиционни хибриди. Системата интелигентно превключва между енергийните източници според условията на шофиране, като максимизира икономията на гориво, без да жертва производителността. Електрическото задвижване остава режимът по подразбиране, което прави SuperDM особено ефективна в градска среда, където доминира движението с ниска скорост. Забележителен пример е BDS A-Song Plus DMI, хибриден SUV, който изразходва само 6 литра на 100 км. Това е впечатляващо за превозно средство от този клас, тъй като съчетава дългосрочната надеждност на бензиновия двигател с екологичните предимства на електрическото шофиране. Плавното и бързо реагиращо управление го прави цялостен пакет, привлекателен за потребителите, които искат ефективност, без да се отказват от практичността. Хибридната технология на BD предлага практично решение за пазарите, където инфраструктурата за зареждане на електромобили все още се развива и служи като вход към по-чиста мобилност, особено за шофьори, които се притесняват от ограниченията на пробега. В тази област BD не е просто участник, а активен фактор, който оформя посоката на пазара. Докато традиционните производители все още усъвършенстват своите хибридни системи, BD вече е една крачка напред, предлагайки ефективни и достъпни решения, които намират отклик сред потребителите по целия свят. Международната им стратегия е премислена и изключително ефективна. BD не бързаше с разширяването. Първо изгради доминацията си в Китай, след което се разшири глобално, избирайки пазари с високо търсене и незадоволени нужди. С нарастващия интерес към електромобилите в Европа, Северна Америка и Азия, смелите ходове на BD се отплатиха. Те изградиха разнообразно портфолио, включващо търговски превозни средства, изцяло електрически модели и хибриди, всички адаптирани към регионалните нужди. Предизвикателствата обаче остават. С навлизането на все повече компании на пазара на електромобили и с постоянно променящите се търговски политики на правителствата, BYD е изправена пред все по-силна конкуренция. Конкуренцията вече не е само въпрос на това кой може да произвежда електромобили. Тя е и въпрос на това кой контролира веригите за доставки, разработва по-добри батерии и печели доверието на потребителите. Досега BYD успява и в трите области, но дали ще запази инерцията си зависи от способността и да продължава да иновира и да се разширява, докато конкурентите я настигат. Едно е сигурно. BD не е просто още един производител на електромобили. Комбинацията от достъпност, технологични иновации и стратегическа визия ги превърна в един от ключовите играчи, които оформят бъдещето на транспорта. Възходът на BD на пазара на електромобили е наистина забележителен. Фокусирайки се върху достъпността, напредналите технологии и непрекъснатите иновации, компанията се превърна в силен съперник на традиционните автомобилни гиганти като Tesla, General Motors и Volkswagen. Един от най-стратегическите елементи на глобалния успех на BD е способността и да навигира прецизно през търговските бариери. Вместо да разчита единствено на износ, BD изгради производствени центрове в ключови региони, като по този начин избегна високите вносни мита, които често възпират чуждестранните конкуренти. Един важен пример е заводът им в Мексико, който позволява на BD да обслужва Северна Америка, без да поема тежестта на допълнителни разходи. Така електромобилите стават по-достъпни и по-конкурентни по отношение на цената. В Европа BYD стратегически навлезе на пазара на електрически автобуси, като предлага решения за обществен транспорт на чиста енергия за множество държави.
Тази стъпка не само увеличи присъствието им, но и изгради доверие към марката в регион, който е силно фокусиран върху устойчивостта. Освен автобусите, BYD започна да въвежда и леки автомобили в отговор на все по-строгите изисквания за емисиите на континента. Със своите достъпни и екологични автомобили, BYD директно предизвиква традиционните европейски производители на собствената им територия, привличайки както правителства, така и потребители, които търсят по-зелени и по-достъпни решения за мобилност. В Латинска Америка, регион, който исторически бавно възприема електромобилите, BYD изгради солидна позиция, предлагайки рентабилни електрически и хибридни автомобили. Държави като Бразилия, Чили и Аржентина приеха положително подхода на BYD, който съчетава достъпност и производителност. Това се оказа успешно на пазари, които премиум производителите до голяма степен бяха пренебрегнали. Като се насочва към тези слабо представени региони, BYD отключва ново търсене и доказва глобалния потенциал на своите превозни средства.